Господин Загорчич, загуба за Славия в днешния ден от Ботевратца, макар и в контрола, по някакъв начин тя оказва ли влияние върху вашата подготовка? Не. По принцип, нали, мога да съм доволен горе-долу това, което показахме пред първото полувреме, къде играхме малко с така по-опитни футболисти. Не успяхме да се отбележим и гола в първото полувреме. Имахме си възможности. Вече второ полувреме направихме си малко промени. Футболистите, които не са играли в мачовете, нали, от много време, става въпрос за Търтов и за Зейдорф. Просто липсва на игра. Това е очевидно се видя, нали, днешния матч, така да общо взето да не мога да съм доволен от резултата, а с показаното това в първото полувреме като игра и като идея съм доволен. Второто полувреме беше малко така и с малките, кога ги пуснахме, за първия път участваха, нали, в мачовете на мъжкия отбор. Имаше си малко притеснение, там си идваха проблемите и си получихме головете. В тази връзка, може ли да разчитате на по-младите футболисти, които влязоха днес, или имат още дълъг път да извърват? Разбира се, ще разчитаме на тях. Всички сме наясно, нали, начина по който се работи тук в Славия. Али за сигурно ще си трябва още време, да. Ядосахте ли си на грешките, които допуснахте при головете, тъй като мисля, че трите гола паднаха по-скоро след ваши грешки, отколкото са нещо по-особено? Точно за това говорихме в Сабликаната преди матча и явно не трябва да си говорим на тях да не повтарят грешките. Всичките голи, които получихме в този полусезон, получихме директно от нашите грешки и си позволихме на противника да не вкарат гола. Добре.